Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията народа. Аз съм Александър Владимиров, а вие сте с петъчното издание на Имате думата. Днес наш гост, да ви го представя, Йосеф Дакак, член на Младежки консервативен клуб и на Института за дясна политика. Здравей, добре дошъл. Здравейте, заварили. Както знаете, уважаеми зрители, едва ли някой от вас още, все още не знае, в Македония се случват, би ги нарекал интересни, но не това е точното определение за събитията, които се случват там. Както знаете, снощи огромна група граждани, протестиращи пред парламента, успяха да пробият загражденията, да влязат вътре. Стигнах се до конфликт между протестиращите и народните представители, депутатите, които бяха вътре. Цял ден и снощи и днес цял ден и българските медии отразяват това събитие, тази ситуация. Видяхме много хора с окървавени глави, но за разлика от това, което сме свикнали обикновено да виждаме, от този път окървавените глави не бяха на протестиращите, а на депутатите вътре в Народното събрание. По тази тема днес ще си поговорим с моя гост. Надявам се и вие да се включите активно в темата, защото няма как, неизбежно е. Всичко, което касае Македония, по исторически и биографични причини винаги е касаело всички нас, българите. Сигурен съм, че всеки от вас има какво да каже, така че очакваме и вашите включвания в ефира. Господин Дакак, да започнем от общото и да вървим към частното. Какво най-общо се случи в снощи в Македония? В Македония се случи един руски сценарий за дестабилизация на Балканите, който върви от едно известно време като процеси. Хора, една част от тях са македонци, друга бяха от руски происход. Говори се за хървати също, които са участвали в този не бунт, а това превземане на парламента. По-интересното е, че полицията и специалните части по никакъв начин не са го предотвратили, а те са на разположение на президента, както е ясно. Истината е, че политическата криза в Македония се задълбочи благодарение на президента, който отказва да връчи мандат на оформилото се вече парламентарно мнозинство за съставянето на правителство. В Македония имаше избори миналата година. Имаше избори, да. Вече доста време мина. Те не могат да съставят правителство. Да не говорим, че изборите имаше много сериозни съмнения за нарушения по време на изборния процес, за фалшифициране на резултатите. Буквално на фото финиш управляващата тогава ВМРО ДПМН спечели изборите, оставяйки естествено огромни съмнения за почтеността на тези избори, но тя не успя да състави правителство. Опозиционната СДСМ успя да коалира около себе си албанските партии, които да формират мнозинство, но президентът отказа да връчи мандата, както е по конституция там, на втората парламентарна сила, след като първата не успява да състави правителство. Само да кажем, че в момента и нашите зрители виждат кадри от това, което се случваше с нощи. Това е точно влизането на пробиването на опита за барикада в стаята, в която бяха част от депутатите и най-вече лидера на социалистите, който под някаква форма се явява и лидер на това мнозинство, което така или иначе е сформирано така, вече. Да. И малко по-късно ще го видим с окървавена глава вече. Ето, както виждате, няма полиция, няма никаква охрана, по никакъв начин никой не се опитва да предотврати. Виждаме хора с черни маски. Черни маски, имаше видеа, на които се виждат руски знамена. Говори се за участие на хърватски националисти също в штурма. Общо взето, външната намеса е, мисля, че видима. Аз не съм сигурен, опита да бъде прикрита е толкова сериозен. Мисля, че не се опитваха много да скрият. Ами да, те не се опитваха да го скрият. И е хубаво да се подчертая, че самият Груевски не се намира в Македония. От едно известно време, ако не се лъже, в Турция. Така ли? Да. Това е официална информация или... Ами официално отиде в Турция, никой не е чул да се е върнал и се знае, че не е в Македония. Къде е точно? Може да пътува човека от Турция към Македония също. Ами да, може би с някой керван пътува все още, се опитва да се върне. Но истината е, че управляващото мнозинство, предното мнозинство на ДПМН имат огромен страх от това, че ще им бъде търсена сметка, освен за корупционни схеми и за прикриване на убийства.
Част от така наречените бомби на Зоран Заев бяха именно за покриване на убийства в Македония на опозиционери, което мисля, че е доста сериозно и тревожно. Ако трябва да сме честни, самия Груевски не е долюбван много от който и да е европейски лидер в нашия континент. По принцип, сериозна изолация външна и дипломатическа от страна на особено на западния свят имаше към него, докато беше... Той не случайно се ориентира към така наречената турско-руска ос в момента. Още като министър-председател той поддържаше изключително тесни отношения с Ердоган. След като и Русия изпадна в изолация, той беше един от хората, които те успяха да привлекат в техния лагер. Естествено, че един човек, който отрича демокрацията, който отрича върховенството на закона, който прикрива убийства и корупционни схеми, мисля, че естествено да бъде изолиран от свободния свят. Че има, все още не е доказано, все пак трябва съда да го докаже това. Но истината е, че изтекоха много сериозни разговори между шефове на служби, между самия Груевски, в които се говори за тези неща, и автентичността на тези записи не беше дори оспорвана от страна на Груевски, което мисля, че беше достатъчно силно доказателство в това, че наистина тези неща са се случили. Добре, обаче ние описваме Груевски като един, как да кажем, като лошия герой в този конфликт. Обаче, от другата страна имаме едно опит да бъде сформирано мнозинство, което, по мое мнение, аз лично не бих могъл да нарека като добрите в този спор. Добри в този спор мисля, че няма. По-скоро би го нарекал една идея по-светло, сив нюанс от тъмно-черното, което се случва в Македония. По-скоро за нас в известен смисъл е положително, ако се стигне до управление на Зоран Заев, че ще бъде отслабен натиска върху българите в Македония. Защото той беше чудовищен по времето на Груевски. Партията беше превърната буквално в националистическа, което нямаше да бъде проблем за нас, ако тя беше базирана върху българския происход на жителите на Македония. За съжаление, тя е част от... беше използван целият държавен апарат, за да наложи така наречената антиквизация, между което, впрочем, идеолог на тази антиквизация е самия Георги Иванов, президента на Македония. И не случайно той в момента по този начин брани властта, защото знае, че рухването и в момента може да доведе освен до рухване на... Наричат го марионетка, кукла на конци на Груевски. В известен смисъл да, но идеологът като идеолог на този процес е Георги Иванов, не Груевски. Груевски е просто човека, който се възползва от него по доста умел начин. Все пак да не забравяме, че цялата държава се управлява от клана на Груевски. Мялков е негов първи братовчет, шефа на македонските служби. Финансовия министър беше негов кум. Така че не случайно се говори за клана Груевски в Македония. Добре, но изключително засилено днес се говори за това, че проблема там, ти с това започна, че проблема там и въобще причината толкова време да след изборите, макар да има сформирано мнозинство и то да има готовност да започне да управлява, не получава мандат от страна на президента Иванов. То само по себе си е скандално. Поради това, че някакви външни намеси, някакви външни сили оказват влияние за това. Ти спомена за участието на някаква руска следа. Има руска следа, има хърватска следа в момента, но самото недаване на мандата е достатъчно силно доказателство за това, че този президент се опитва да прикрие... Има ли конституционна причина или възможност да не им дава мандат? Чисто технически има такава, но те се опитват в момента да нагнетат едно етническо напрежение, което не че не го е имал в Македония, но в момента конфликта не е такъв. В момента Груевски в опита си да запази с зъби и ногти властта, той се опитва да изостри ситуацията към едно етническо противопоставяне с албанците. И много интересно, че в момента всичко, което се случи, е заради това, че председател на македонския парламент беше избран албанец. Който албанец
беше министър в кабинета на Груевски. Защо Груевски, ако е толкова бил против албанците, не е управлявал заедно с тях? Защо същия този човек, срещу който в този момент възстава, беше част от неговия кабинет, беше министър на отбраната там? Груевски казва, че няма нищо общо с това, което се случи с нощи. Той казва, не отрича, че, тъй като, нека да го кажем, само за да го изчистим като теза, от изборите до ден днешен, всеки божи ден в Македония си продължават протестите. Всеки ден има протестиращи хора на улицата. Нещо, което сме виждали ние 2013 година и 2014 тук. Всеки ден една група хора си протестират твърдо. Той не крие обвързаността си с тези хора, Груевски, но каза, че с нощи от това, което е видял на кадрите и така нататък, че тия хора въобще не му изглеждат познати. Това не са същите хора, които са протестирали до сега. Тоест, той няма нищо общо твърди с... Фактът, че македонските служби по никакъв начин не са се намесили, означава, че те са били част от този сценарий. Познава или не ги познава тези хора, ние знаем как се набират платени протестъри. Не знам как се набират, нямам никаква представа. Не е много трудно. В смисъл, виждали сме го в България, как има платени протести. Това не е проблема да си платят и да кажат тия хора, ние никога не сме ги виждали. Имаше случаи, в които директори на училища пускаха учениците в ваканция, за да ходят да протестират. Ученици в ученическа възраст. Ученици в училищна възраст бяха пускани от директорите и насърчавани от тях да ходят да протестират против така наречената албанска платформа. Което казвате, изглежда много зловещо. Изглежда някакси за тези 10 години във властта, че Груевски успял да окупира всички възможни... целият публичен ресурс. Буквално той това е направил. Целият публичен ресурс са от хора, които са партийно назначени, от хора, които са предани на партията и които естествено се опитват да се запазят хляба. Интересно, не знаем дали е вярно това, което се твърди, в което и вие казвате за това, че полицията и службите за сигурност не са направили нищо, за да предотвратят това, но във всички кадри, които видяхме и снимки и така нататък, се вижда как доста непритеснени изглеждат, тайде така максимално меко да се изразя, служителите на реда, полицаите, които пазят огражденията около парламента, изглеждат изключително спокойни, сякаш нищо не му очакват да се те случи. Те не само, че не се намесиха, те дори не се опитаха да изкарат депутатите от парламента. Ами, на кадрите се вижда как хората влизат вътре през вратата, през централния вход на парламента. Влизат вътре, около вратата има някаква група служители на реда, униформени, с каски, с щитове, с палки, които седят отстрани, следят процеса, но не, по никакъв начин не се намесват. Днес министъра на вътрешните работи, извинявай се, си подаде оставката. Като каза, че по морални причини я подава, тъй като очевидно е според него, че в службите на МВР в Македония има изключително много хора на високи позиции. Той го каза в прав текст, че които не са направили необходимото, за да, макар да са можели да се справят с тази ситуация. Това е едно косвено доказателство за това, което говорим. Но да не забравяме дългата ръка на Москва. Все пак опита за преврат в Черна гора, който беше предотвратен от службите, от местните служби. Подкрепата, която се оказа за Вучич, където също има огромни съмнения за изборни нарушения. Все пак да не забравяме, че Вучич буквално 2 дни преди изборите беше в Москва. И се снимаше с Путин и обясняваше, че той е най-великият лидер в момента в Европа. Нека не забравяме ролята на Москва и не я подценяваме. Добре, ама така като си говорим, излиза, че проблема, който и това, което се случи с нощи в Македония, не е просто проблем, който гори последните няколко месеца от изборите насам с протестите, които се случват там, ами въобще в исторически план е заровен много по-дълбоко проблема. Проблемът в Македония започва още с така наречената македонизация и с измисленето на македонската нация от страна на Коминтерна. Нали, това е зародиша на проблема. След това отиваме на така наречената българска Коледа, кървавата Коледа, когато са избити българските интелектуалци в Македония, насилственото помакедончване на населението в Македония. Да не забравяме, че това се е случвало дори в България от страна на БКП, където насила са карани хората да се пишат македонци.
Изкарването на Македония от естествения път като част от българската нация и създаването на едно фалшиво усещане за нация, на една фалшива история, това противопоставяне, което е с Гърция, което благодарение на него Македония вече десетилетия наред не може да се присъедини към НАТО, нито към Европейския съюз, защото е блокирана от Гърция. Цялата тази изолация, в която Македония изпада през последните десетилетия, защото това не е последната година или последните две години, това е буквално десетилетия на сам един процес на изолация на Македония, превръща едни малки тлеещи конфликти в едно буре. Буре с барут, което може да избухне във всеки един момент. По принцип, тук на Балканите в исторически плани най-вече винаги сме имали проблем. Балканският проблем и всички народи тук на Балканите не е веднъж и два пъти в историята си. Сме имали спорове помежду си. Очевидно е, че те продължават и до ден днешен, разбира се, по по-различен начин, тъй като и живот е по-различен сега. Но ние сме първите, които признаваме Македония. Ние сме всеки път, когато има някакъв проблем там, ние първи се отзоваваме, първи настояваме за автономност, за демокрация, за ред и сигурност, за права в Македония и така нататък. Сега по същия начин... Ние сме първите, които сме признали Македония, което, нали, не трябва да се забравя. И не трябва да се забравя, че Македония беше единствената държава, която се отдели от Югославия без войни. Изключаем Черна гора, която беше по съвсем друго време и при съвсем различни международни обстоятелства се случиха нещата. Но в Македония единствената причина да няма война при отцепването на Македония беше това, че българската армия беше готова да влезе и да защити Македония. И то официално под претекст, че това са наши брати. Естествено. Така че, нали, това не трябва да се забравя. Проблемът е, че през последните години виждаме едно отдръпване на България от македонския процес и това отдръпване ни поставя в много по-слаба позиция в момента, че ние дори не знаем какво точно се случва в Македония. Това е огромен проблем. Ние ли сме виновни? Ние ли сме тези, които се отдръпваме? Това ли е причината, поради която точно това, което казваме, че винаги сме били първи в тяхна защита, винаги сме признавали всичко, което искат, всичко, което са поискали от, как да кажа, от международно отношение, ние винаги първи сме заставали за тях. А в крайна сметка сме едни от най-недолюбваните от страна. Недолюбвани сме заради пасивната политика на нашата държава. Нека си го кажем, защото ние сме огромен длъжник на Македония. Каквото и да си говорим, ние сме огромен длъжник на Македония. Хората в Македония, обикновения македонец не е зле настроен към България. Но проблемът е, когато те не виждат никаква, особено пък българите, които са мачкани от официалната власт, които не виждат достатъчна подкрепа от страна на българската държава, вие се досещате, че това след това се обръща срещу нас и работи против нас. Тези хора биват маргинализирани в македонското общество, именно заради това, че България не стои силно зад тях. Имахме случая с Спаска Митровска, където българската държава трябваше много по-категорично към този момент да се намеси. Ние бяхме прекалено мекушави в дадени моменти, когато наистина трябва да защитим български интерес. Ние не го правиме с пълната тежест като страна член на Европейския съюз, на НАТО и всичките инструменти, с които разполагаме благодарение на тези членства. България няма културна дейност, която да развива в Македония, с изключение на няколко културни клуба, които са ни затворени кръгове от по 10-15 човек по градовете. България няма телевизия, която да се излучва там, с изключение на планета Пайнер. Добре, другите имат ли? Ами имат. Хърватите имат, сърбите имат. Ако пуснете телевизията в Македония, ще видите, че половината канали са сръбски в Македония. Продават се сръбски вестници, продават се хърватски вестници, при условие, че сръбското и хърватското население са в пъти по-малко от българското, което е малко или много мнозинството от македонските граждани. В Македония имаме 200 000 български граждани, което също по никакъв начин не кореспондира с ресурса, който нашата държава влага там. Всяка една хърватска фирма или сръбска фирма, която работи в Македония, тя спонсорира местните хърватски или сръбски културни клубове, организации за приятелство и така нататък. Нещо, което не го виждаме. Българския бизнес в Македония по никакъв начин не подкрепя българските организации там. Това е огромен проблем. Дори има случаи, в които българи са уволнявани за българско самосъзнание от български компании в Македония.
И благодарение на това, че шефовете там са македонисти, просто тези компании колаборират с официалните власти. Така че ние в огромна степен сме длъжници и в огромна степен ние сме виновни за случващото се в Македония, защото най-малкото, когато назря цялата политическа криза в Македония, България по никакъв начин не се опита да бъде арбитър. Ние чакахме, Австрия беше арбитър, Федерика Могерини беше арбитър, Хойт беше арбитър, но българският външен министър или българският министър-председател да отиде на място и да се опита да събере страните и да изяснат нещата, нямаше това посредничество, което би трябвало ние да предприемем в такава ситуация. Спомням си една ситуация съвсем отскоро с един македонски журналист, който не знам дали наши зрители си спомнят, но предполагам, че да. Един македонски журналист, но мисля, не искам да му споменавам името, да го удостоявам с тази чест, отиде да троши български паметник съвсем скоро. И не се, как да кажа, не се поколеба, за да си признае, че го е направил, и то съвсем съзнателно, с удоволствие, не толкова емоционално, колкото рационално е взел това решение. За него той каза, че това е напълно нормално и че изобщо не бива български паметник да има там поради причината, че всъщност причината е, че няма нито една причина според него да има такова нещо. Откъде тази то прилича вече и на омраза от страна на някакви хора македонци, които по някаква форма, след като е журналист, оказва някакво влияние върху формирането на обществено мнение там. Така нареченият македонски национализъм, той стъпва върху една основна плоскост. Тя е антибългаризма. Опит да се отрече абсолютно всяко едно българско. И що антибългаризъм, а не антисърбия, антихърватска, антигърция, антиалбания, антикосово, анти нещо друго, що винаги да е на наш гръб. Защото те са естествена част от нашата нация. И единственият начин ти да се възприемаш като нещо различно от тази нация, когато ти се противопоставиш точно на това, на най-близкото до теб. Точно това. За провокативен въпрос задавам точно с тази цел, просто защото и за нашите зрители мисля, че става. А да не говорим също как да си антисърбин или антихърватин или антиалбанец или антикосовец, когато в момента, в който започваш да изграждаш своята идентичност национална, то няма такива там. Как да си? Тоест, все едно да кажат, ние пък не сме американци, ми очевидно е, че не сте. Разбира ние не сме германци, ми очевидно е, че не сте. Всички знаем, че с какво потекло сте, откъде, с какъв род. И да не говорим все пак и сръбските служби, които десетилетия наред са налагали това нещо. Не знам дали знаете, че в 50, около 50% от състава на югославската жандармерия е бил дислоциран в Македония. Колко? Около 50%. 50%. От югославската жандармерия по времето на Югославия се е намирала на територията на днешна Македония. Страха, който е оставен в тези хора, почти няма семейство в Македония, което да няма убит българин от него. И вие се представяте, когато тази машина е на място и тази машина мачка, и единственият начин ти да запазиш себе си е когато започваш да се отричаш и да се държиш по този начин. Така че България в немалка степен е длъжник на тези хора. И ние какво сме правили в тази ситуация? Ами, ние сме го подкрепяли дори това. По времето на Георги Димитров, официалната политика на България за създаването на македонска нация дори на територията на България, в Пиринска Македония. Хората насилствено са македонизирани. Има избити българи. Заради това, че отказват. Заради това, че отказват да се пишат македонци. Има хора, които са ходили по лагерите, заради това, че са отказали да се пишат македонци. И слава Богу, че Сталин и Тито в някакъв момент се карат, че това поне да престане в България да се случва. Защото в момента можеше да си говорим за македонска нация, която е в България. На територията на Благоевград, примерно. На територията на Благоевград, да. Така че по времето на комунизма в най-малка степен ние сме подкрепяли дори тази антибългарска политика. И когато днес комунистите се опитват да се пишат големи патриоти, хубаво това нещо да им се припомни, че именно дедите им на тези хора са ходили, са избивали българи и са ги карали собственоръчно да се пишат македонци. Да се отказват от това да бъдат българи. Да се отказват от потеглото си. Не знам как да по-меко да се опитам да се изразяваме, уважаеми зрители, тъй като ефира не е място, на което трябва да сме максимално крайни най-вероятно, но
когато фактите са такива, аз се надявам във втората част да сте доста по, да сте активни и да се включвате, защото съм сигурен, че много от вас има какво да кажат по тая тема. Така че ще ми е интересно да чуем и вас, но да се върнем в крайна сметка на... защото след малко трябва да прекъснем за реклами. Да се върнем на това, което се случи с нощи и на политическата ситуация там. Какво следва от тук на там? Дали ще има нови избори или нещата би следвало да се поуспокоят след изблика на напрежение с нощи и да се премине в крайна сметка към даване на мандат и към сформиране на правителство? Предвид непреклонността на президента да даде мандат, аз лично имам огромни съмнения, че ще даде мандата на СДСМ да съставят правителство. Това не значи ли, че напрежението ще продължи да ескалира? Според мен ще се опитат да произведат нови избори, защото успяха вече да нагнетат достатъчно напрежение, успяха да накарат много колебаещи се да застанат на страната на ДПМНЕ с идеята, че те защитавали македонската нация. А е видно, че беше една провокация вчера от страна на Джафери, който говори на албански в парламента, където се свири албанския химн. И се пее от част от депутатите и се забравя много, много, много удобно, че този човек беше само допреди няколко месеца коалиционен партньор на Груевски. Прекъсваме за реклами, уважаеми зрители, след което се надявам заедно с вас и с вашето активно участие да се включим в втората част на Имате думата.